Вчера беше хубаво времето, нямаше сняг, ама днеска го напука. И аз се изтрих записите. Ама сега се връщаме с баба Борянка на местото да го снимаме наново. Било енергийно поле. Така му викат. Енергийна зона. Енергийна зона му правят. Тук се е зареждала Людмила. Да, и тук се е зареждала Людмила Живкова и сега идваме да се зареждаме и ние. И като гледам, освен зайци и баба Боряна, никой друг не е идвал. Идваме на тази енергийна зона. Вчера беше чисто, днеска има сняг. Много е готино. Ето това е енергийната зона. Ти идвала ли си тук? Ага. Лятото. Ще се спъна. Така се зареждаш тук. То сигурно се сяда нещо си. Сяда се, да, стои се. И се седи. Покой. Да. Там също има една почивна станция. Това е пак към санаториума, ама няма ли как да оправя. Да. Обари се насам да сним. Иска много пари иска. Иска пари. Да. Не съм. Такова снимам, нали си в клипа? Не съм. Къде да натисната снимам? То върви ли? И го баре. Ти в момента му снимаш. Хубаво, нали това че кам, нали си в клипа? И сега тук се зареждаме енергийно. Се зареждаме енергийно, силно се зареждаме и се лекуваме. Мозъците. Мозъците. Сега ще го обикува и после ще да се зареждаме енергийно. Да. Ето. Така е много красиво. Никой друг не е минал, само ние сме. Първите сигурно за деня. И аз го обикалям почти ритуално. С баба Борянка, двамата. Правим обход. Зареждаме енергийно. Се зареждаме. Ето аз го витиглих цялото. Ето цялото го обиколих. И сега се връщам пак. Ето е баба Борянка. Сега се зареждам енергийно тук. Спирам си клипа, защото се зареждам.